В момента се намирам върху древен подземен лабиринт, за който десетилетия наред се е смятало, че е гробница на тракийски владетел. Чакай малко, имаш грешка. Не е само се е смятал, че е гробница, а това е древен тракийски рудник с над 30 вход и вертикални шахти. Още по-интересното е, че древните миньори са изградили изкуствени сифони в самите галерии, които да спрат натрапниците и да предпазят по този начин съкровищата. И в това видео заедно с Валери и Анатолий, които снимат и показват в каналите си подобни места, се отправяме на проучвателна мисия в рудник Стремци или до място, отбелязано на картата като пещера Ениклер, където ще се опитаме да намерим скритите входове и да разгледаме какво е останало в тези лабиринти под нас. Това ли е, бе? Аха, госто! Чакай, почваме много ударно. Повекаш, докачихме вече Айде! входа. Let's go! Гледай какъв старт на видеото правим, човек. Още не сме почнали. И направо сме в играта. Те докато си проверяват там, ще отида да разгледаме тук, защото и тук ми се видя някакъв вход, изход. Ого, ето го е. Я да видим дали от тук Валери ще ни чуе. Само да не изкочи някакъв бесенчик. Ого, госто. И тук има някакъв вход. И тук има, продължава някъде, но може би трябва да оставя раничката. Оле. Много добре. Много съм доволен, да знаете. Ще мръдна и тук насам. Има доста входове, доста изходи, доста шахти. Затова трябва да внимаваме, защото някои са затрупани помежду им и имат достъп само от входовете навътре. Така че ще се постарая да разгледаме максимално много от тях. Ето тук още един вход, който продължава доста навътре. И той. Това е нашето място. Нека да видим какво става сега. Чува се вода да капе. Ето това може би са затрупаните входове с материал, изваден от... Леле. Зловещо. И тук продължаваме доста навътре. Добре, много добре. Сякаш се чуват гласовете на другите оттатък. Ехо! Чувате ли ме, бе? Пламен побягна през другия вход. Поред мен е малко глупава ситуацията от негова страна, защото тук е лабиринт и лесно можем да се загубим. Ще се върна към тях да видя какво става там и къде ще се гмурнем навътре. Аз да видя сега, защото тук е тясничко. Момчетата разгледаха. Работата е там, че не можем да се наврем всички. Ого! Много добре. Ето тук още галерии, които изглеждат запушени. И тук продължава на някъде. Това е отбелязано като P6, каквото и да значи това. Тук има вода. Дали това е възможно да е един от сифоните, който ще търсим във видеото, или не. Но вижте от тук входа и изхода. Насам също е интересно. Дали се проврем? Разбира се, ще се проврем. Да, чувам гласовете от тук. Тя ги филмирам тук. То верно си е лабиринт, хора. Влизаш от едно място и излизаш от друго. Можеш да продължиш. Тук се отваря нещо голямо. Къде ще стигна тук? Големи прилипи. Оле. Гледайте, тук ви дупки има в стената. Леле. Жестоко. Другите не знам къде отидаха. Добре, това свършва за тук. Тук има някакъв изход, но сякаш е прекалено малък. Ще се върна обратно.
Но това тук е много интересно. А се вижда и светлина от другия край. Това е интересно. Да, ще излезе от този изход. Да, от тук нямаше да мога да изляза със сигурност. Тук има малко вода. Трябва да видя сега как ще мина през тази вода. Че е много ниско. Добре, стана работата. Господин Джонс, не знам дали забеляза. Чакай да дойда до тебе. Набарах и кости. Айде! Да, тук има даже и мазилка. Съвременна. Съвременно. Нещо е лепено мрежа. Лепило. Аз там, където влезнах. Ние те чухме. Да. Къде грухтеше? Оттам излезнах през друго място. Да, бе, то тук всичко е навързано. Не случайно това е лабиринт. Иди виж там костите. Това ли са кости, бе? Кое не са кости, бе? Я гледай по-внимателно, бе. Не ме ядосвай. Добре, кости са, айде, кости са. А ти видя ли надписите по стените? Ела да видиш какво става. Всички големи прилипи има тук. Виж костите. Въпросът е, че и там може да се продължи, но трябва да се въргаляме. Видяхте ли знаците по стените? Аз ги разчетох. Айде. Знам какво е било, ама няма да ви кажа. Ама няма да ви кажа, само в членската част ще издадем локацията и какво значи тия символи. Не. Аз тук сега си имам страни и направо отиваме при железната врата да видим дали ще може да я отворим. Аз между другото в една другата седната галерия видях едно издълбано. Беше пълно с камъни обаче. Беше пълно из вода. То нормално. Ти тук какво мислиш, че е туристическа дестинация? Да. Между другото предстои да стане мястото туристическа дестинация. Работи се по въпроса да се облагороди мястото и да се социализира по-правилно, защото сега ще ни поправят пак. Другото, което е много интересно. Легенда разказва, че някъде в тези сифони, които ние търсим, искаме да видим как изглеждат въпросните сифони капани, от другия край е имало метална врата с страж метален, с меч в ръка и куче, които са пазили входа. Ще се научи накрая момчето и то на това занаят. Ама ние го имаме това черно и бело. За него в документ от Геоложкия институт. От Геоложкия институт, точно така. Не си говорим някакви наши чат GPT измислени тъпоти. Няма чат GPT, аз си казвам, че разчетах знаците, знам на къде отиваме, знам кой е бил преди нас тук и знам какво се крие. Но няма да ви кажем, няма да ви покажем къде е злато. Само музей ще викнем. От другата страна на баира има още няколко, които са интересни. Да. Аз по принцип имам кожена карта, на която е нарисувано всичко и казвам. Тук са изключително много галерии. На книга са около 230 метра достъпни по този начин, а недостъпна си част продължава с километри. Има друга интересна легенда за куче, ловно куче в миналото, което влиза от някои от тези входове и излиза, забележи, на 15 км в съседното село. Така, момчета, Не съм разбрал да ви прекъсна разсъжденията. Намираме се още в началото на този лабиринт. Предлагам да не се разделяме, да вървиме горе-долу близко, за да няма изгубили се, защото тук като гледам, много лесно можем да се изгубиме. Да продължаваме. Подготвили сме още малко интересни легенди и истории, които имаме. Ще ги разказваме по време на проучването. Хайде да ви вода към капаните. Виж какво става тук. Тук има стичане. Целихме тук правилната галерия, сякаш правилния вход. Да го разочаровам ли? Или след малко? Какво ще кажете? Чакай да ми долгате какво открито краса. Искам само да те контрирам, че не си оцелил никаква правилна галерия. Не ли? Продължава ли още? Ако станеш ли липут или джудже 50 см, може и да продължим. Интересно е, че виж как са опушени. Тук сякаш е горяло нещо. Мале, тук става широко, ако мога да минем през тази дупка. Натам е широко. Пробваме ли се? Ми ще трябва лазане, виж каква е дупката. Настрани. Виж. Опушено, защото това е било галерия. Ти някой помисли, че са имали токли. Хората са работили с факли и с други такова. Но виж другото по-интересно. Тук има съвременна дообработка. Нещо е лепено. Това е мрежа отдолу. Която е била горе според мен. Не е била горе, защото ако е била горе, ще да падне черното. Но интересното е, виж, че се върви през
отвори, големи, малки, тесни. Тук отива нагоре, тясно. Тук отива натам. Тук още един тунел. Тонката тампонира. Опа! Тук ми е даже широкичко. Гледай, тук продължава на някъде вече. Мега яко. Добре, мисля, че нацелихме много добро място. Да. Тук слиза надолу. Това предполагам, че ще ни изкара отвън. Тук няколко по-малки. Ето един от входовете, които са затворени с материал. Преди османското присъствие или завладяване, или робство, Присъствие. или както искате го наричате, това място е било запечатано цялото и отвън входовете. Като историите говорят за огромни количества злато, извадено от тук. И са имали доста интересен начин на добиване. Да, защото са го правили на място. А между другото, траките като цяло все още не може да се докаже с точност, тъй като те не са имали писменост, не са водили записки как са добивали златото и по каква била точно технология за това. И до ден днешен не се знае със сигурност по какъв точно начин е бил процесът на добиването. Тук сега мога да вметна един разказ или теория да разбудим духовете. За траките казват, че не са имали писменост. Окей. Но в последствие намират паници с надписи. Знаеш ли коя ни е най-интересната, най-ценната находка в България? Варненското съкровище, не? Не е злато. Пак е около Варна се намира един глинена чиния с писменост, датирана много години преди това. Преди траките? Тук сега не съм сигурен, не съм проверил точно годините, не ги помня, да не спекулирам, да не кажа, то нищо не знае, приказва празни приказки. То е така наистина. Не знае, но то е едно от най-ценните ни съкровища, защото това е писменост. Златото не е толкова ценно. Ценното на златото е начина на обработката и самото изработване на самите накити и прецизността, с която са работили. Теории много. Тук много имаме стрелка. Тук става галерията огромна. Да видим какво намери тонката на там. Ето за това говорех. Вижда се малка арка. Тук е задънено. Има и вода като кладенче. Айде, сифона. Кладенче, ама е малко. Затрупан сифон. Айде. Не сифона, вход. Продължението до тук опираме и греда. А видя ли нишана, бе? Тук е бил ети го В. Знаеш какво означава това В? Злато. Балчан. Няма как. Няма как. Това е даже неговия подпис. Такъв рудник няма как да е. Няма. И не можа да се стърпиш, нали? Не можа да се стърпиш. Само чаках да те преваря. Ела за малко, бе. Ела да видиш нещо, какво набарах тук. Айде, тонката го набарах. Дали го не набарах този път? Айде! Срутен, зазидан ход. Давай. Има ли куче? Няма куче, има светлина. Добре. Ето оттам, това ни беше първия вход, чакай да покажа на хората. Оттам Това не с първоначално тесния влезнахме. процеп, който беше? Не, тук е голям процеп. Добре, няма да се врем там. Аз мислиш, че набара желязното куче. Да питам ли момчето нещо? Айде, ще го питам заради вас. Гърми ли ти главата, мама? Гърми ли ти главата? И като стана дума, дори не подозирахме колко ще ни гърмят главите, като се натъкнем на останала част с ходовете и комините от другата страна на хълма. Не знаеш колко много харесвам такива места, Тонка? Аз само не знам какво не харесваш. Не искам да разбирам, да ви кажа. А тук какво има се? Тук вървиме към друг изход. Натам са изходите, ние трябва да вървим навътре, майче. Не знам дали можем да продължим натам отвътре. Оттам отивам да тампонирам оная дупка. Айде, тампонирай. Трябва да снимаш. Тук набарах някакви надписи, между другото страната B6495. Айде, който знае, нека коментира. Ще идвате ли насам, бе? Чакай малко, аз ще излеза леко довън, да взема нещо и идвам. Тръгнахме навън, вярвайки, че Тони е след нас, но след около 15 на минути пред входа установихме, че той не ни е последвал и дори е влязал още по-навътре в пещерата. В лека паника реших да се върна обратно и да го намеря, за да разбера какво се случва с него. Знам, Антонката го изгубихме нещо. От 15 минути стоим на входа и го чакаме да излезе, той го няма никакъв. Влизам да го търся, защото викам от отделя, никакъв не се обажда. Валери ще остане отвън. Аз се мушкам да видя какво става. Нагоре интересно да видим къде ще отведе и какво ще покаже. Опа.
Тонка! Къде си, бе, момче? Давам. Тук през това тясното ли мина? Някакво срутване. И вижте зад мене. Това е една от вертикалните шахти. Добре. Някъде тук се чува. Леко, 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 леко. Леко! Аз мислих, че погледна и се връщаш, ние излезнахме отвън. Чакай сега, че май се обърках тук. Тук има 1, 2, 3, 4, 5, 6 хода. Тунела, които продължават на някъде. Изведнъж всичко започна да изглежда много еднакво и в такива моменти е доста лесно да се объркаш. Поне с ориентацията сме да твърдя, че сме доста в час и успяхме бързо да намерим посоката навън. Преди обаче да излезем, имаше още едно място, което трябваше задължително да проверим. Това, което четах, че сондажите са правени по грешен начин и това, което са намерили като златно концентрация на злато, златинки в тези проби, е било много по-малко, отколкото действително е. Защото е трябвало да сондират хоризонтално, а те са сондирали вертикално. А тук има сведения, че рудата, т.е. златната жила е на хоризонтално ниво и съответно трябва да се сондира в тази посока. Дай да видим надолу какво има по тая линия на да го разгледаме още. Да разгледаме. И оттам ще отидем нагоре, защото и от другия край трябва да има още някакви интересни неща, които, защото аз имам картата, имах на, даже сега ще сложа някъде тук страни, картографирано цялото място и отгоре, и отдолу като подземия. Хайде да видим. Айде, той няма търпение да види как запушва дупката. Да, 100%. Леко с вампира. Леко, ама. Аз не съм сигурен тук дали ще успееш, защото вече ти е тясно. Добре. Гледай какво прави нещо човек за гледане. Интересното е, че тук има и стрелка. По-лошото е, че държа камера. Как се провря тая гад? Човека ми се подиграл. И сега като открие тайния вход? Да, вътре съм. Що си не намеря нормална работа, ми се завирам по дупките и аз. Они отзад се скъсва са хили. Интересното е, че в момента го чувам от другия край. Не знам дали няма да излезе. Сега ще го изненадаме. Бог! Абе, чухте, че минаваш тук, викам, той ще излезе от този край. Той докато вървеше, още се чува. Къде излезе там, бе? Там. Излезнах там при срутището, където излиза шахтата нагоре и почва втория тунел. Това, ако е тъмно навън, ако падне мрака, между другото, което ме навява на мисълта, че трябва да започнем лекичко да действаме малко по-експедитивно, защото ако падне мрака вън, ще е много трудно да се ориентирам откъде да излезем човек. Мен това най-много ме притеснява. Давай навън, къде ходим да търсим другите неща. След бързо прегрупиране пред рудника, ето какъв е плана за останала част от разходката. Първо да проверим теорията на Тони за сондажите отгоре на хълма, второ да намерим останалата част от входовете и трето да намерим поне един от двата сифона, който трябва да е някъде в югозападната част на хълма. Какво казва GPS-а? GPS-а казва, че ето тук са другите входове. Като не мога да се живее. За мястото за рудника се смята, че в миналото от тук, точно от това място е добивано златото за Перперикон. От тук е добивано златото, с което са изсичали монети. Монетите Перперек. Монетата е перпера. Перпера? Да, не е перперек. Точно така, правилно. Аз се забудих. Перперек е реката, правилно. Тук сме на върха. Между другото, крепостта къде се намира? Защото имаше упоменато и за крепост на върха. Ей, тук има нещо. Виж, забележи само квадрат с нещо като вход. Виж колко добре изсечено е това. Я виж, е този камък сега. По-скоро е сечено според мен в скалата. Тук самата скала. Да. Така изглежда. Мен интересно е тая има нещо... Точно това са, според мен, ваните при сондажа, който е правен. Просто сега са махнати найлоните и изчистено затова са с тази форма, както и там. Най-вероятно е това. Ами то е само това, няма други. Тук някъде трябва да бъде крепостта.
Не знам дали ще успеем да намерим нещо от нея. Най-много някоя друга стена. То зависи какво е останало. Я. Ето, тук се разкрива нещо. Я входа. Това ли е входа? Не, никакъв шанс. Никакъв, ама някакъв. Айде да лягаш. Никакъв шанс, не ми реве. Да лагаш. Това е купано. И за Рито. Това е търсен входа на дядо пещерата. И има вода. И то вода е нормално да има. Пичове, трябва да намерим входовете от тази страна. Ходовете ние ги подминахме малко. Дали? Да. Така, давам тук точката. Давайте да търсиме, че времето. Входа. Давай. Тук сега стана нещо. Разделихме се без да искаме. Всеки фана на някъде. По GPS трябваше да бъде някъде тук наблизо входа. Охо, добре. Дълбока. Но се лети в края, може да забележиш как са дялали. Добре, филма е, че май продължава на някъде, но сякаш все едно е зазидано, засипано. За съжаление. И насам. Само че изглежда засипано. Има си ни маркировка. Добре, явно не е това мястото. Копано, ама сякаш се зарязано. Има няколко места с дупки. И трябва да е едната, поне трябва да е... Да влиза навътре, нали? Тук се опитвам да се свържа по някакъв начин с Тонката, защото нито отговаряше на виковете ми, нито вдигаше и телефона. Това, което знаехме само, че е слезе надолу към дерето и се надявахме да не е паднал в някой от комините. Не знам, ама на Тонката му е изключен телефона, което е проблем. Аре бе! Охо! Ама тук може да слезе, бе. От тук можем, от ония край, можем да слезем и да проверим тук долу какво има, защото тук продължава на някъде. Аз искам да проверя тук в този край само дали има още нещо, за да не се окаже, че можем да минем отстрани. Ти ако искаш го чекни там, аз ще звънна пак на Тонката, защото филм. Телефонът на абоната в момента Не е добре. Не е добре това. Опа, тук е маркировка. Валерий, тук има маркировка с някакви номера, която продължава тук леко в страни. Може би е там в ония край. Да. Абе, наблизо сме. Наблизо сме само... Чакай да не... Мале. Чакай, че ми настръхва гърба. Това са вече комините, за които стана въпрос в началото. Онова може би не бяха чак толкова добре оформени или по-малки, но това е брутално. Единственият проблем, който имаме, къде по дяволите изчезна Тонката. Тонка! Няма, аз му звънях няколко пъти. Силно се е наврял в някоя дупка. Тонка! Това не е добре. Само да не го изгубим някъде, защото ходи го търси в тая пустош. Накрая оплашени ти се моля да се върнеш при тях, да им покажеш пътя. Не бе, изведнъж се изключи телефона, беше там долу, пък дойде тук. Как стана това, не знам. Ела да ти гръмне главата. И сега ме залъгват с ела да ти гръмне главата, ела да видиш. Какво бе, пак ли сте ми намерили тясна дупка? Аз обаче мисля тук да се пусна. Добре, стабилно е. Ще разчистя малко тук. За вас го правя. Спирито Санти. Мале, това е най-шално мястото до момента, на което сме ходили. Добре, стабилно е. Леле, погледни тук какво има на стената, бе, човек. Чакай малко момчето да падне и то долу. Това? Не знам. Пичове, айде! Леле! Добре, отново такива големи галерии, само ще погледна тук леко навътре и ако продължава ще ви викна да дойдете и вие. Чакай само да погледна и ще видим дали си заслужава. Много ясно.
Само дано няма някакво животно тук, защото ще превърта. Има прилепи. Добре. Добре, тук добре. Добре, засипано е. Мамка му. Има дупка, която не продължава надолу. За съжаление. Това е засипано. Това умря. Тонка града, приятелю. Нема нищо. Зазидано. Засипано е по-скоро. Я, виж какво си намерих тук. Отворче. И тук продължава на някъде. И тук е засипано. И тук има дупка, и тук е засипано. Продължава на някъде, но е засипано. И на трите места, на където продължава, е засипано. Ние все още си търсим сифоните. Тези прослути. Ние за това сме дошли, бе, човек. Сифони, капани. Поред мен няма да успеем да намерим тези входове, защото сякаш са зазидани. Отворихме картата, която сега ще излезе на вашия екран. Това, което стана ясно, че ето тук в този край са входовете, са галериите, които видяхме. Значи тук около нас имаше няколко отвора надолу и още два има от онзи край отстрани, които трябва да проверим. Давайте, те са ни последната надежда. Пичове, намерих нещо. Сега ще видим колко е интересно. Айде но, ама надали. Сега ще разберем. Изглежда затрупана сякаш. Аз най-ново ме притесняват някакви животни. Това дали е капан тук отгоре, а? И тук е засипано, човек. Добре, пичове, ние имаме останали още един вариант, който да проверим с вече последни надежди за да открием нещо, и това е в началото да се върнем там, където бяхме и да продължим още малко надолу, но ще го заходим от задния край в момента. Вече подминахме входа на онази галерия с надеждичката, че тук ще открием още един вход. Опа! Я да видим какво стана тук. Това е, когато не очакваш, намираш някакви неща. Това ни е последната надежда. Влизаме и се надявам да открием това, за което сме дошли, защото ще бъда леко разочарован. Това е инатия, човек, инатия. Опаки хора, Готови ли сте? Малко, къде ви показах костите, се замислих нещо. Къде ли така и моите кости ще ги намерят? Няма кой да не намери, човек. На местата, където ходим, да станем 15 пъти праща локации да го знаят къде, да не би да се загуби. То така се правим, а ти откъде да ги знаеш тия работи? Мен не е страх, бе. За мен никой няма да реве. Страх ли те от комари? Да. Опа. Това е това. Греда. Гредичка. Ентусиазъм и... Я вижте какво има. Видей ги кокалите. Корените. Ама тези комари са като връбчета, тия се бият в мене, бетер прилепи. Тук е страшно. Добре, връщаме се. Малко. Това беше Валерка, гредичка. А тука? Виждам. Айде! Ето го сифоня. Сифон, ама не е сифон, майче. Не, ама... Трябва да влезнем. Как ще влезнем тук? Продължава ли някъде? Да, нататък май. Натам продължа. Доколкото... То се нека не свършва. И ние ще свършим в някоя дупка. Възможно ли това да е сифон? Не. Сифон означава да е дълбоко. То е било някога дълбоко. Не, никакъв шанс. Вече е затрупано. Дори и да не намерихме точно това, за което дойдохме, останахме изключително впечатлени от пещерите, които видяхме, и от цялото приключение, което ме кара да се чудя колко още такива места има из България. Абонирайте се, защото в този канал ще разберем и открием точно това.